Първо, добре дошли на всички в Международния център на UniCredit Bulbank. Много се радвам, че организаторите избраха точно тази локация. Автомобилният сектор е много важен за бизнеса на UniCredit Leasing, така че много се радвам да сме домакини на събитието, особено присъствено. И още повече се радвам, че точно тази награда е връчване ние, категорично най-прогресивната, така че честито на Volkswagen. Много благодаря. Благодаря много за това огромно признание. Много се радваме от целия екип на Volkswagen, че печелим именно в категория екоавтомобил, а всички ние сме свидетели и знаем колко популярен е сегментът на електроавтомобили през последните години. И всички знаем какъв ресурс се влага от всички автомобилни производители в световен мащаб. ID3 поставя само началото на обширна ID фамилия, на обширно портфолио от изцяло електрически автомобили, които ще бъдат на пазара през следващите години. И се радвам и още един път благодаря, че получаваме това огромно признание още на старта. Благодаря ви!